Здравейте, драги приятели, предприемачи, бизнес ориентирани хора. Днес искам да направя едно видео, в което да говорим за обратната връзка. Обратната връзка, така наречената обратна връзка, на английски викат feedback, на практика е мнение на хора за това, за нещо, което правиш, но целта на това мнение е да бъде, да ти помогне, да бъде конструктивно, конструктивна критика. И идеята ми е да ви разкажа за няколко идеи, които имам за това как всъщност да получаваме такава конструктивна критика, но тя наистина да ни върши работа. Първото нещо, което аз лично правя, е да търся конструктивна критика от приятели, но не какви да е приятели, а приятели, които с времето съм се убедил, че са изключително искрени и ми мислят доброто, но в същото време имат това свойство да бъдат критични. Иначе казвам, като видят нещо, те веднага се поставят на мястото на всеки един човек от този процес и го обмислят и казват, но това не ми харесва, защото аз бих еди какво си, еди що си. Имам група от такива приятели, имам няколко такива човека, всеки има много познати и много приятели, но в крайна сметка имаш няколко такива човека в обкръжението, които могат да ти дадат истинско и качествено мнение. Да ти кажат не ми харесва е наполовина работа. Трябва да ти кажат какво не им харесва, защо не им харесва и как можеш да го пробриш. Оттам се започва. След това обаче трябва да търсим обратна връзка от клиентите. Какъвто и да е клиента, ние трябва да бъдем достатъчно близки с този клиент, че той да може на време да ни даде обратна връзка. Примерно, ако нещо го притеснява, ако нещо не е както трябва, нещо не е наред, да може на време да го каже. Да се бъдем толкова близки, че няма проблем и човека се чувства напълно удобно да ти каже, абе, виж сега, всичко е наред, обаче, ей, това нещо да се случи, малко ме притеснява. Как можем в бъдеще да го избегнем, примерно? Това не зависи само от хората, с които работиш. Това зависи най-вече от теб, дали ти ще ги предразположиш да бъдат толкова искрени с тебе и дали ще ги накараш да разберат, че по този начин те биха ти помогнали. Защото най-лошо нещо, което може да се случи, е да не ти кажат нищо, да не ти коментират нищо и един ден просто изведнъж всичко да избухне и да стане като, ами как, ама вие нищо не казахте, бяхте доволни и така нататък. Или пък когато правим нещо за много хора наведнъж, също трябва да бъдем способни предварително да потърсим обратна връзка, може би да направим тест с някаква малко по-малка група от хора, да видим те как ще реагират, дали те са окей с това, дали намират грешки, проблеми, нещо, което не им е удобно и така да полираме нашите услуги или продукти, които продаваме, преди въобще да излязат на пазара, преди въобще да се появят публично, ние вече да сме открили всички възможни, доколкото сме способни, грешки и да сме ги поправили. След това обратната връзка продължава. Вероятно, ако сте си купували нещо от интернет, от някой европейски или американски сайт, сте обърнали внимание, че често получавате имейл или съобщение, в което ви молят за мнение, за едно истинско мнение за услугата или продукта. Това е за да могат да станат по-добри. Да, може би в България това не е нещо много типично, не се очаква нещо подобно, нито някой ти иска мнението, нито пък е готов да го приеме, но ако ти си различен в това отношение, вероятността да обслужваш по-добре клиентите си е огромна. Просто защото много малко хора го правят. Така че, замисли се как можеш ти да го направиш. Как можеш в твоите услуги или продукти, докато ги продаваш, да интегрираш една стратегия за получаване на качествена обратна връзка. Дори можеш да даваш отстъпка или някакъв вид подарък срещу това, клиентите да те критикуват, да ти кажат какво не им е харесало. Не ти върши много работа да ти кажат, че всичко е перфектно. Да, може да се начешеш малко егото по този начин, но реално няма да станеш по-добър в това, което правиш. Това, което търсиш е негативното. Търсиш критиката, но конструктивната критика. Много ще критикуват неконструктивно. Да минават. Няма проблем. Търсиш конструктивната критика, защото ти, ако искаш да успееш, ако искаш да си топ в това, което правиш в областта, в бранша, в който си, тогава трябва да търсиш конструктивната критика и то по креативни начини. Дори по креативни начини. Дори можеш да се обадиш по телефона на клиента и да кажеш, здрасти, вчера получихте един наш продукт, искахме само да опитаме дали всичко е наред, какво е мнението. От една страна това ще поласкае клиента, обаче от друга страна можеш да му кажеш, наистина се опитваме да подобрим всичко, да бъдем все по-добри. Клиентът ще бъде още по-впечатлен. И като го помолиш да ти каже истината, какво можем да подобрим? Наистина, какво можем да подобрим? Всичко се променя.
тогава той наистина ще даде едно истинско мнение и на всичкото отгоре ще се върне пак при тебе, що ще се каже, на тези наистина им пука. Когато ти демонстрираш, че ти пука, нещата се променят. Окей, приятели, това беше едно късо видео, но с много ценна информация, която съм научил с времето и с приятели сме правили експерименти и тестове, как с имейли или с съобщения или с разговори да постигаме една качествена обратна връзка, една качествена критика, така че надявам се вие да го приемете на сериозно и да го приложите във вашия бизнес. Аз съм Юлиан Маринов от FlashGate, можете да се абонирате и да разгледате някои допълнителни видеа, които могат да са ви интересни. Аз след вас ще видим следващия път, което няма да е след дълго.